Към всеки запис на посещение, независимо дали е преглед, ваксина, консултация или хирургия, можете да прикачвате неограничен брой допълнителни документи. Документите могат да бъдат резултати от изследвания, рентгенови снимки и други. VetBG препоръчва да снимате документи на телефона си с приложението Microsoft Lens. Microsoft Lens премахва сенките и снимането под ъгъл, така че крайните ви снимки са чисти и лесни за възприемане. За да видите бутона за прикачване на файл, посещението трябва да е запазено с ОК. Максималната допустима големина на всеки файл е 10 мегабайта, като снимките се преоразмеряват автоматично. Системата ще приеме всякакъв файлов формат и ще ви позволи да отваряте директно файлове като снимки и PDF.